Хайде. Сега се помолим всички Бог да благослови тези двама млади, да се покръстим. Благословен е нашият Бог, сега винаги и во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепко безсмертно, помилуй нас. Свети Боже, свети крепко безсмертно, помилуй нас. Свети Боже, свети крепко безсмертно, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилуй нас, Господи, очисти греховете ни, владико, прости да греховните ни. Свети, посвети и черенем, свети заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Отче наш, който си в небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето и на земята. Същи ни хляб дай ни днес, прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царство е силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който измежду народите се предобручил чистата девица църквата, благослови сега Това обручение, съедини и запази тези Твои раби в мир и единомислие, защото на Тебе подобава слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Обручава се Божи драг християн за Бождравения Анжелина в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божи драг християн за Бождравения Анжелина в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божи драг християн за Бождравения Анжелина в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Бождравения Анжелина за Божия драг християн в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Бождравения Анжелина за Божия драг християн в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Бождравения Анжелина за Божия драг християн в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. С кръстосни ръце им вземи пръстените и над главите им също кръстоси и 3 пъти. Това означава, че ти си съгласен с техния съюз. Един път, два пъти, един път. Служи пак с кръстосни ръце вече до края и от тук на седне да не ги сваля вече. Сега ще прегледам към средата на храма, за да продължим с началото. Блажен е всеки човек, който се бои от Господа, който ходи по неговите пътища и ще ядеш от труда на ръцете си, плазете ще тълкуваш жената в твоя дом, ще бъде като плодовита лоза, синовете ти като мастилни клонки около твоята трапеза. Тъй да бъде благословен на човек, който се бои от Господа, Господ ще благослови Сион. Ще видиш добруване на Иерусалим през всички на живота си, ще видиш синове на синовете си. Смир на Господа да се помолим. Господи, помилуй за мира от небето, за спасението нашето ще замира по целия свят, за благосъстояние на светите Божии църкви, за единение на всички, за тоя свят храм, за тия, които с вяра, благоговение и страх Божий влизат в него на Господа, да
да се помолим. Господи, помилуй. За Божиите раби, за християни, анджелина, които се съчетават един други за брачно общуване, и за спасението им на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да бъде благословен този брак, Антония Кана Галилейска, за да им се даде целомъдрие плод от утроба, за полза да имат радостта, да видят синове и дъщери, за да се дарят с добри чеда, да прекарат безукорен живот, да се избавят едни от всяка скръвня, беда и нужда. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилвай, запази ни Боже с Твоята благодат. Като поменем заедно с всичките свети и пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица, Богородица, Пресна Дева Мария, нека сами себе си един други, целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. На Господа се помоли, Господи, помилуй. Благословен си, Господи Боже наш, свещенодейцо на тайнствения и чист брак, законодателя на телесния и пазителя на нетлението, разпоредителя на житейските блага, който в началото си създал човека и си го поставил като цар на творението и си рекал: не е добро за човека да е сам, да му сътворим помощник него подобен. И като се взел едно от ребрата му, създал се жена, за която Адам като видял рекал: ето това е кост от костите, плът от плътта ми, тя ще се нарече жена, защото е взета от мъжа си, затова ще остави човек баща си и майка си, ще се превърне в жена си. И двамата ще бъдат една плът, и което Бог е съчетал човек да не разлучва. И сега, владико Господи Боже наш, сам Ти изпрати небесната си благодат на тези Твои раби на християни и Анджелина. И дай на тая рабиня във всичко да се покорява на мъжа, на тоя си раб да бъде глава на жената, да преживее според волята Ти. Благослови, Господи Боже наш, как се благослови Авраама и Сара. Благослови, Господи Боже наш, как се благослови Исаака и Ревека. Благослови, Господи Боже наш, как се благослови Якова и всички патриарси. Благослови, Господи Боже наш, как се благослови Йокима и Анна. Благослови, Господи Боже наш, как се благословил Захария и Елисавета. Запази ги, Господи Боже наш, както се запази Ной ковчега. Запази ги, Господи Боже наш, както се запази Йона кидната отрова. Спомени ги, Господи Боже наш, както се споменал Енох, Симилия. Спомени, Господи Боже наш, както се споменал светици чрез мъченици. Спомени, Господи Боже наш, и техните родители, защото родителските молитви закрепват основите на домовете. Спомени, Господи Боже наш, рабици, младоженци, които се забрали за тази радост. Спомени, Господи Боже наш, раба си християни, рабинци Анджелина, и ги благослови. Дай плод от утроба, други чеда, душевно телесно съгласие. Възнеси ги като келите на Ливан, като лоза, върху клонецата, дърва им красността, да имат всичко достатъчно, да дават изобилно за всяко добро и благогодно Тебе дело. И нека вият и синове на синовете си като маслини клонки около трапезата си, и като благогодят пред Тебе да просветнат като светила на небете нашия Господ, комуто подобава всяка слава, власт, чест и поклонение, сега, винаги, во веки веков. Амин. Боже свети, който си създал от пръст човека и от реброто му седни си направил жена и си е съединил с него за помощник него подобен, защото така било угодно Твоето величие да не бъде човек сам на земята, и сега, владико, сам
Простри ръката си от твоето свято жилище, съчетай ръба си християн с рабинята си Анжелина, защото от тебе се съчетават мъж и жена. Съедини ги в съгласие, венчай ги да бъдат една плод, дай им плод от утробата добрия, добри чеда, защото Твое властта, Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега винаги и во веки веков. Амин. Венчава се Божия крат християн, за Божията Анжелина, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божия крат християн, за Божията Анжелина, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божия крат християн, за Божията Анжелина, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията рабиня Анжелина, за Божията християн, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията рабиня Анжелина, за Божията християн, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията рабиня Анжелина, за Божията християн, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай. Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай. Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай. Ти възложи на главите им венци от драгоценни камъни, искаха от тебе живот, ти им даде. Ти положи на тях благослови на веки и развесели ги с радостта на лицето си. С посланието на светия апостол Павел до Ефесяни ще се чете, да внимаваме. Братя, благодарете винаги за всичко на нашия Господ Исус Христос, като се покоряват един други в страх Божий. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си като на Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата и Той е спасител на тялото. Но както църквата се покорява на Христа, така и жените се покоряват на мъжете си във всичко. Вие, мъже, обичайте жените си, както и Христос обикна църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с водната баня чрез Словото, за да я представи на себе си славна църква, която няма петно или порок или нещо подобно, но да бъде свята и непорочна. Тъй са длъжни мъжете да обичат жените си, както телата си, който обича жена за себе си обича, защото никой никога не е намразил плътта си, а я храни и съгрява, както и Господ църквата. Понеже ние сме членове на тялото му от плътта му и от костите му, затова ще остави човек баща си, майка си, ще се прилепи към жена си и ще бъдат двамата една плът. Тази тайна е велика, но аз говоря и за Христа и за църквата, тъй всеки един от вас така да обича жена си, както обича себе си, а жената да се бои от мъжа си. Премъдрост, с благоговейно внимание да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички вас от Йоанна Свето Евангелие. Ще се четем, да внимаваме. По това време имаше сватба в Кана Галилейска. И Исусовата майка беше там, поканен беше на сватбата също. Исус и учениците му, и са като привърши виното, казват: Исусу, майка му, вино нямат. Исус им казва: какво имаш ти с мене, жена, още не е дошъл часът ми. Майка му рече на служителите: каквото ви каже, сторете. Имаше там 6 камени делове, поставени за мини по юдейски обичай, помиращи по 2 или по 3 мери. Исус им казва: напълнете деловете с вода, и напълниха ги догоре.
Да ви казва, наред сега изнесете на стария свят и завесиха, а когато старият свят вкуси от водата, ще се бе превърнал във вино. Той не знаеше откъде е това вино, служителите, които бяха донесли водата, знаеха. Той повика младоженци, му казва, всеки човек слага първо добро вино, а когато се понапие, тогава подобното, ти се запазил доброто вино до сега. Така Исус тури начало на чудесата си в Кана Галилейска и яви славата си, и учениците му повярваха в Него. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! И удостойни, Владико, с дразумени на съда да се осмеляваме да призоваваме Тебе, Небесният Бог, Отец, и да казваме: Отче наш, иже си на небесе, да свети ся име Твое, да приде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги наша, яко же и оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого, защото Твое царство и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Мир на всички вас, да преклоним главите си пред Господа. Тебе, Господи! Господи, който всичко си сътворил със своето могъщество, утвърдил си вселената и украсил си венеца на всичко сътворено от Тебе. Като даваш и на тази обща чаша на съчеталите се сега за брачното общуване, благослови я с духовното си благословение, защото се благослови Твоето име и се прослави Твоето царство на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Чашу спасения приму, имя Господне призову. Чашу спасения приму, имя Господне призову. Чашу спасения приму, имя Господне призову. Да, точно. Елате сега по-нататък. И кръстниците от тези страни. Обикаля всяка масата. Всяка страни си да се попадем да кажа как сме от традиция. Защо мене? Исаия ликуй, дева име Божие, и роди сина Емануила, Боже и человека, Господиня Его, Его не величающее,
Възвеличи се младоженец като Авраам, бъди благословен като Исак, умножи се като Яков, ходейки в мир и изпълнявайки в правда Божиите заповеди. И ти, невесто, възвеличи се като Сара, разнеси се като Ревека, умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредбите на закона, защото Бог тъй е благоволил. На Господа се помолим, Господи, помилуй, Боже, Боже наш, който си отишъл в Кана Галилейска и си благословил там брака, благослови тези твои рали, които по Твоя промисъл се съчетаха за брачно общуване. Благослови ги, когато влизат, когато излизат да прави изобилен с блага живота им, възпреми венците им в царството си. Запазвайки ги неосквернени, непорочни, достъпни за злобни замисли, во веки веков. Амин. Мир на всички вас, да преклоним главите си пред Господа. Отец и Син и Светия Дух, се святаден на същото от начало на Твоето едно и Божество и Царство, да ни благослови и да даде дълъг живот, добри чета напредък живот и вяра да ни изпълни всички блага на земята, да ви удостои да получите обещаните блага, помолите се Света Богородица на всички свети. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, Богане наше, слава Тебе, Христос, истинския наш Бог, който със своите до Кана Галилейска, показва, че брак е честно дело. Помолите на своите пречистени прочи, свята Майка, сте слава си, хвала и постите боговенчани царе, Константин и Елена, свети великомъчик Прокопий и на всичките свети, да ни помилва и спаси. То благ човеколюбец. Амин. Благоденствено и мирно е житие, здраве и спасение, и во всем благо и поспешение подаш, Господи, рабом Твоим нововенчани християни Анджелина, и сохраних на многое лето,
молитвите на светите наши отци, Господи, Светище Боже наш, помилуй нас. Амин. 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 Скъпи младоженци, ето, че сега е под купола на този храм, вие обещахте и пред Бога вече обещание за вашия съвместен живот от днес насетне, макар че до сега вие сте се били вече заедно, но вече вашият съвместен живот, вашият съюз е благословен от църквата и от Бога, така че вие вече сте наистина семейство и да ви пожелаем от днес насетне наистина Бог да води в този дай Боже дълъг съвместен живот. И когато мъжът и жената бидят благословени от Бога, те стават като една обща плът, както в молитвите, и тук се четем и споменаваме от Евангелието, че мъжът и жената стават един общ организъм. Така че и вие от днес насетне наистина всичко правете заедно. И когато един от вас така има радостни моменти, радвате се двама, когато един от вас има малко по-трудни моменти, така заедно ги понасяте. И аз наистина ви пожелавам вашите хубави дни и хубави моменти да бъдат много повече от трудностите и от другите неща. Така че вярвайте си в Бога, нека Бог да ви благослови, дълъг живот, напредък, тази домашна църква, която днес към насетне вие ще видите. Амин. Сега. Амин. Младоженце, младенка, кръстници, Евангелието, после кръста и тук до мен ще дойдете. Тук до мене. Сега кръстника първо. Да, при нас. Виждаме голямо значение. Да, трябва да ви поздравиш, казваш, че сте венци. И те си да трябва. Да се видяваш това, как ще намерите семейство. Че сте венци. И сега се различно ще излезем на върху. На папа, се помене. Достойно est Яково истинно, блажите Тя Богородицу, пресноблаженною и пренепорочною. Порай повече! Кошницата! Живота ми с тебе, като циганска сватба. Всичко ще си продължи, дори да съм ранен. С теб е най-честата кражба, но без теб няма мен. Не се лъжи, то е зяра ти. На всички гости в хотел Мак. От прастари времена в фолклора се говори и песни се пеят за това, какви синове раждала майка, ражда и сега. Българска майка юнашка,
Моля вашите аплодисменти за хората, които днес доведоха младоженика, господин Румен Иванов и госпожа Малина Асенова. Пословична красотата на българската девойка. Очи бистри бисери, лице чисто сияйно като слънцето, душа блага и вярна като традициите. Моля вашите аплодисменти за хората, които днес даряват дъщеря си. Госпожа Майя Иванова и господин Петър Джамбазов. Сега да аплодираме най-важните хора. Хората, благодарение на които вече имаме новото семейство Иванови. Разбира се, това са нашите многоуважавани кумове Мария Грозданова и Генчо Андреев. Колан на кръста, с любов в сърцето и с мисия да обича завинаги. Нека всички заедно да приветстваме Кристиян! А на пътеката към една вечна любов. Той не влиза в битка тази вечер. Той вече е победил, защото отдавна е спечелил нейната любов. Но, ако някой все пак има възражение, нека внимава, защото срещу себе си има шампион. Аплодисменти за Крис! А сега, след мощната поява на шампиона Крис, затаяваме дъх, за да посрещнем нея. Нежна като утренен лъч и силна като вълна, която носи в себе си любовта. Тя не се нуждае от колан, защото той поднесе сърцето си. С нея той започва най-красивата битка, тази за вечност и семейство. Моля ви, нека заедно да посрещнем ослепителната и вдъхновяваща Анджи, булката на вечерта. Жената, заради която Кристиян слезе от ринга и падна пред нея на колене. От днес и завинаги. Моля, направете крачка напред, защото след това ще поканя вашите кумове. Любовта е чудно нещо. Идва без да пита. Чувстваш, става ти горещо и сърцето се облита. Този ден е свят тържествен, всички ни ликуваме. Повод имаме божествен, сватба да празнуваме. Анджи, приказно красива, Кристиян, мъжът до нея, двойката е щастлива. Тя съпруга, той съпруг, влюбени един в друг. Аз съм с теб, изричайте, много, много се обичайте. Ние желаем ви от сърце много радост, много любов и скоро още едно бебе на ръце. Да бъде! Сега ще ви поканя да направите крачка напред и да се обърнете очи срещу очи към родителите на Анджи. Благодаря ви, мамо и татко,
че ме, мамо, родихте, татко отгледахте, здрава, права и хубава, и дадохте ваша благословия, семейно гнездо на днешния ден да свия. Обичам ви, мамо и татко, ви казва вашата дъщеря Анджи и от днес вашият син Кристиян. Скъпи родители, с тази прекръпка и тази целувка вие им давате най-важната благословия, най-важната родителска благословия по пътя към новия дом. Скъпо семейство Иванови, ръка за ръка, сърце до сърце, тръгнете по бялата пътека, от днес и завинаги. Опора си бъдете, сила си давайте и винаги в една посока гледайте. Заповядайте. Я излез, Монкова майко, излез да видиш какво ново ти водиме. Като звезда грее, звезда не е. Тук ти водим млада невеста, хем млада, хем хубава. За тебе, мамо, отмяна, за тебе, татко, радост голяма. По стар сватбен обичай винаги свекървата посреща младото семейство с най-българското и най-здравото цвете здравеца. Здравец се дава дъще за вярност, здравец се дава сине за сила, здравец се дава от майка за обич и нежност. А сега ще помоля свекървата да направи само за малко крачка назад, за да поканим майката на Анджи да дойде, за да захрани младото семейство от най-важната и традиционна сватбена погача. Първите два залъка, мамо, нека да са от мекото, нека да са малки, отчупи този залък на две, потупи ги в солта и двете и едновременно ги поднеси на младоженците. Това се прави с цел, както солта е нужна на хляба, а никой не може без хляб. Така те цял живот да са си нужни един на друг и да не могат един без друг. И докато Анджи и Крис прегръщат своите солени залъци, ние първо ще дадем и на това прекрасно съкровище, защото тя днес е нашата малка булка. Каним тях, най-важните, кумовете. Застанете от двете страни на младото семейство, защото вторите залъци, които нашата мама ще отчупи, отново два залъка, отново в солта, мамо, потопете и поднесете на кумовете. С тези залъци ви пожелаваме да бъдете винаги крачка пред тях и да им показвате верния път в живота, защото вие, уважаеми кумове, вече го знаете. Както е в живота, така и на нашата сватба. Винаги след соленото идва сладкото. Дойде време мама да отчупи вторите залъци от питката и този път да ги потопи в меда. С кръстосани ръце, мамо, ги поднасяте към младоженците. Точно така. Като загрявате Крис, вашият зет, и от днес вашият син, му пожелавате мед да капе от устата му винаги, когато говори с вас. И запомни, Крис, точно така, мед да капе. И запомни, от днес нататък никога нищо по-сладко да не ти се вижда настрани, защото най-сладкото стои до теб и се казва Анджи. Вторите залъци ще подсладим живота и на кумовете, разбира се. С тях ние винаги им пожелаваме най-сладкото, да споделят най-хубавите и най-сладките моменти с младоженците, да бъдат винаги тяхна опора и, разбира се, както тази година венчават, от сърце им пожелаваме до година да кръщават не само нея, а и бъдещи наследници. Благодарим! Сега имам удоволствието да поканя един от най-важните мъже на всяка сватба. Това винаги е бил и ще бъде свекърът. Моля аплодисменти за нашия татко и свекър. Скъпи татко, давам ви тази чаша с червено вино, за да може любовта им да е сладка като гроздето и да отлежава като виното. А вие помнете, истинското вино е най-старото вино. Така и с любовта.
Най-красивата любов е най-отлежалата във времето. Дойде време да отпиете от най-важната ръка, бащината ръка, за здраве и благополучие на вече вашето ново семейство Иванови. Да дадем и на кумовете, татко, по вино, да им прикараме залъците и да им пожелаем още един път на здраве и със здраве да бъдат винаги до младоженците. Благодарим. И ето, че дойде време за последния сватбен ритуал при посрещането, отново да поканя свекървата. Скъпа мамо, червеното е цветът на любовта, цветът на страстта, цветът на кръвта. Днес два рода се сляха в един. Днес две сърца затоптяват в едно. А ние пожелаваме това едно ново сърце да даде живот на още много нови след себе си. Ето сега, недейте да се пускате. Символично свекървата ще свърже ръцете ви с тази червена панделка. А ние ви пожелаваме така свързани да останат ръцете и сърцата завинаги. От днес нататък тази панделка ще има най-важната сантиментална стойност във вашия дом и във вашия живот. Сложете я на най-красивото място, за да може тя да ви пази от всичко лошо и да ви напомня за всичко най-красиво от днешния ден. Заедно така хванати и вързани, ви каним да седнете на най-важната трапеза в живота ви. Вашата първа семейна трапеза, огряна от огъня на любовта, от днес и навеки, на добър час и по пътен вятър. Кума да вземе малката булка. Заповядайте. Има една много стара сватбена традиция, която гласи следното. Докато младото семейство Иванови заеде своите места на официалната маса, аз каня вас да дойдат тук, през бялото платно, през което минаха Анджи и Крис. Който си вземе здравец, болен няма да бъде. Който си вземе жито, гладен няма да остане. А който си вземе паричка, бедност няма да види. Съдържанието е за вас. То е с много любов от младоженците и от нас. За всички вас. Елате и си вземете. За здраве, за щастие, за късмет и за берекет на вашите семейства и на вашите домове. Съдържанието е за вас, не се притеснявайте, елате и си вземете. Да, ограничено е, но то за това се казва сватбено късметче. Единственото, което трябва да направите е това, което си вземете сега, да го пазите една календарна година, считано от днес. Още малко. Вижте какво се случи. Сега, тази красива дама си събра платното. То е за вас. Чакайте, не дейте да бягате с него. Елате сега да ви кажа какво означава това. Я да видя първо, имате ли брачна хълка на ръката си? Не. А има ли избранник в сърцето? Има, да. Тук ли е? Да. По всичко се личи, че в най-скоро време вие двамата ще минете по това бяло платно. Ние сме минали преди 11 години. Преди 11 години? Толкова млада ми изглеждате, че реших, че нямате 20 години. Така, тогава предоставете платното на някой, който те първо ще минава. Познавате ли такъв? И аз сега набележете се една двойка. Набележете се една двойка, която вие се познавате, която те първо ще минава през него, за да го подарим и нека това да я навърке. Ти ли си човек?
Ама с свободен, че малко се обърках сега. Така, значи цяло вечер ще стискаш бялото платно, ма няма да го пускаш. И аз ти гарантирам, че до края на годината ще ни поканиш на твоята сватба. Късмет и успех! Благодаря. Да вдигнем чашите прелегли с елексир за любовта. Семейен огън да разпалим, да греем с него радостта. Уважаеми гости, позволете ми още един път от името на нашите прекрасни младоженци Анджи и Крис, вече официално семейство Иванови, аплодисменти за тях, разбира се, да ви приветствам още един път, добре дошли на техния най-важен ден в живота. Такова красиво мероприятие като нашето не може да започне без някой да го открие официално. Традицията повелява това винаги да го прави кумът. Нашият кум вече е готов, налял е своята чаша, не му е за първи път, знае какво ще каже, знае какво ще пожелае, знае колко е отговорно към всичкото отгоре, но той е подготвен. Затова, уважаеми господин Андреев, станете точно така. С най-голямо удоволствие ви давам думата. Благодаря. Да колко хубаво се чува. Да се върнеш колата! Добре, така. Написал съм реч, не е на хартиен носител, понеже малко се опитвам да бъда модерен, съм се направил на телефона. Така. Уважаеми младоженци, роднини и приятели, и онези, които все още не са сигурни как са се озовали тук, като кум, моят дълг е да кажа няколко думи, малко по-насериозно и малко по-забавно за сватбата, младоженеца, младоженката и така нататък. Четох и разбрах, че всъщност речта трябва да е достатъчно къса, малко като мини пола. Трябва да покрием същественото, но същевременно трябва да оставим вниманието да се задържи. Така. Познавам младоженеца от години и мога да кажа, че той е много добре като едно сварено шкембе. Мек отвътре, леко подправен и винаги има нужда от женска ръка, за да не вкисне. А булката, тая булка, такава красота не се вижда всеки ден. И го казвам с ръка на сърцето, понеже скоро букета ще ми от отзад. Така. Тя е умна, чаровна и единствената, която може да накара младоженецът, скоби Крис, да си хвърля чорапите в коша, а не за дивана. Днес ставаме свидетели на нещо велико. Той каза да, а тя каза добре, и свекървата аз ще ви оправя. Така. Животът е като брак в Wi-Fi. Когато си близко, всичко е наред. Когато се отдалечиш, губиш връзка, а понякога някой даже и къде и паролата. Но в крайна сметка любовта е най-силният интернет. Тя свързва две сърца, две души и две фамилии, които вече най-вероятно имат общ месенджер чат, дори да не се познават. На здраве за младоженците, пожелавам ви толкова щастие, че да ви завидят, толкова смях, че да не ви трябва фитнес и толкова любов, че да забравите кой трябва да измие чиниите. На здраве! Добре, след тези красиви думи на кума ми остава нищо друго, освен да ви поканя, нека всички заедно хванем чаши в ръка и да станем на крака, за да вдигнем тържествено първият сватбен тост за днес. На здраве на всички! И така, коли ти вече отпил своята чаша, какъв е вкусът на твоята първа глътка? Силно. Я пак пи. И аз сега? Добре. И ти е горчива, така? Обаче на тях много им горчи. Това значи. Става ли ти вече? Викай тогава, викай да ти посладят глътката, куме. Горчиво! Най-накрая да дойдем на солта. Всички заедно! Горчиво! А ние ви пожелаваме всички горчивини в живота от днес нататък. Само такива
да бъдат. Така, нашата многоуважавана кума Мария да не сяда. Знам колко е изморена вече, обаче сега със следващото нещо, което ще направи, ще зареди батериите и така ще е до края. Защото, уважаеми гости, на нея се пада най-важната чест да открие официално нашия дансинг. Това по традиция се прави винаги с първото сватбено кумово хоро. Защото от името на Мария каня всички ви на нашето първо кумово сватбено хоро. За вашите младоженци, кумовете и всички гости и приятели на нашето прекрасно сватбено тържество. Come
Не остана. Само още 20 минути. Страхотни сте. Най-първите аплодисменти за нашия татко и свекър господин Румен Иванов, защото наистина толкова красиво, толкова игриво и толкова празнично да поведе нашата сватба, че не може повече накъде. Както ви казах, една сватба си личи от самото начало. Ако тя тръгне пивка и игривата, със сигурност тя така ще си отиде до край. След като нашата вече я направихме игрива, в следващите няколко минути ви каня да я направим и пивка. Още един път ви казвам на здраве и ви желая добро настроение.